Порно. А? Порното започва. Порно. Дай малко от монтажа. Давай, Петър, има един клип също. Направете един филм, дългометражен филм. Това днес сте правил с 11-ка, те и 10-те лева се правят. Добре. Точка. Е, с 11-ка точка. Да. Това е плюс сега.
Сега както е хубаво разравнявано време. Да, да. А? Абсолютно точно така. Верно. Грамо. Това ще запишем и сега сме малко приключим и тръгам. Добре. Окей.